trip. Just sit back and let us flip with this and don't slip on a funky dope track, jump back. Здравейте всички от VBoxera, аз съм Веном 961. И до сега гледах един много готин филм с Арнолд Шварценегер. О май гад! Jingle All The Way, още известен като Коледата невъзможна. Много як филм. Сигурно съм гледал 23 пъти, но никой не ми омръзва. Добре, сега. Това е Dungeon Hunt. Дами и господа, вече измислих име на... Да, просто ти да те пра. И се казва Dungeon Hunt, защото съм Dungeon господин Hunter. Dungeon. Hunter на Dungeon. Уоу, пастички. Лошик. Така всички тия вече, това няма ги, няма ми трябва. Е, само това ще го взема. Добре, ай, това ще го взема, ай, всичко ще взема. Добре, да, за... Какво ще правим? Чай, взема още... Не, айрона ми... Значи, златно правило, когато идвате в мини. Задължително си носете дърво. Златно правило номер 2, когато... А, в дънжен, когато сте в мини. Значи, златно правило номер 1. Носете си дърво. Златно правило 2, носете шивана храна. Това са двете правила. И няма други правила, когато сте в пещера или когато правите мина. Това е най-три щостия. Защото това са материали, които не мога ги намерите там. Освен ако не намерите дънжен. Но и това е затът тук и доста ще е трудно да намеря на този уръл дънжен. И нали затова правя се пак това. Се опитам да намеря дънжен. Сега само, че... А, така. И какво, ако намеря дънжен, ще прекъсна епизодите ли? Нищо подобно. Добре, да може да ги прекъсна. Не ми е това целта на мен. На мен, как бе без на мен, целта ми е просто да намирам дънжени, а балгости, стон. Нали там, които са дънжените, няма значение. Какъв дънжен намера се едно. Да. Така. Окей, имам айрон, това е добре, ще се върнем малко, защото... Ето. Защото ще ни трябва, но и си направим айтеми, ала бала. То дънжен не се намира така за 2 секунди. О, бам! Вече имам дънжен, не е така. Но по-сложно е, иска се търпение и... И това е. То флинт, нали знаете къде си го заварете. А, така, бах, пребах флинт. Оооо, верно ли? Yes, намерих пещера. Това е... Oh, shit. Това е... Много добре. Знаете, че... Почо... Че е най-добрият начин да намерите дънжена, като идете пещера. Остава е... Плешив. Така. Остава ти, Белако! Ева е мраза готова скелет, да гледам, стартай! Вот ако каже нещо силно и той веднага почва да ни пищи тука ми цвили. И кво са, дебелия, мебелия... Дебел си... Окей, лопата въобще не ми трябва тук. Също трябва ми му. Да речем, че не ми трябва. Най-мраза, кога съм пещера, да ми дойде някакъв крипър отзад. А, крипър! И да ме изненада и да ме убия, е! Това е жалко. Ооо! Злато! Обичам злато. Кой ли не обича злато? Може би някой мазохист? Да, това е нещо още с мазохист да е. Трябва много добре експор на тази пещера. Както казах, по епизодите повече занимавам в пещери да игра, така че... Опа, че слезе докато още това не е паднал. Ой. Така че... Ще трябва да си направя нещо като шелтър, ала бала тук. Просто ти. Кол ще ми трябва, това е ясно тук.
Тук кода ще върши работа. Защото ако не знаете, торчовете свършат, не са неизчерпаеми. А та вода откъде идва, нали ще спря, бе? Уше спрях тази вода. А не те ли спрях, бе? Вода е! Абе, шега е. О, и какво искате ми кажете, че не съм от цяла фаза вода, така е? Верно ли? Верно ли? Са? Ако ми кажете, че не съм от цяла, ще си жалки. Да, не чувам паяци, спокойно. Верно ли? Са намери някакъв по-безопасен начин, че слезем надолу. Ай, безопасен, значи просто заобикавате леко отстрани. Ето. Вижте как слезахме, без да ми вземе никакъв демич. О, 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 ес, диаманти! Трябва тук много да сме внимателни. И точно затова имаме жалък грабо. Къде жалък е грабо? А, нямам ли грабо, бе? Виждаш, обази сме. Нямам ли грабо? А, гръмеш, ще ти... Ще ти просто... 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 Добре. Овладяхме положението. Е, ако беше гръмнал диамантите, щяха заминат. И то... Аз викам, то нямаше... Аз викам... Просто... Шага с първи епизодите. Добре, взех диаманта. Добре. Всичко е окей. Трябва да се светим, защото има някакви жалкари, дето взема да гръмнат и стане мазало и мазачото. О, тук много да баго ресурсите, тук това да не е някаква мина, бе. Пас. Между другото ми е много интересно как мога да се дженерейте някакъв урод, дето да ви, да ви спаме само на някакви такива малки островчета. Да. Между другото време ще ми се случи точно, ето търсих някакъв такъв случайен. Урод в момента игра на то, дето игра на този е случайен. Нали просто така си да си разцъкам. И... АЛА! И... Ме спална на някакъв остров толкова малко, беше сигурно беше 10 на 10 купчета. И в него начин гледа сега нямате, нямаше нито едно дърво, около мен е само океани. Е, познайте, как се оцелява там? Нямам ни малка идея. Абе, абе, после как се върна въпроса, бе? Добре, усетих един нещастник там. Ааа, шит! Отка, е! Е, ти са най-гадните букуци, трябва да носиш лък, за да ги убиеш отдалече, е! По-жалък си от крипъра, е! И какво откъде ме стрелята? Ай, жалкари смешни. Мазачо си такива. Тъпи пропаднали кретени, недорасли от тайки на обществото. И това ме е, айде покази да си да потроша главата, е нещастник. О, гад! Спокойно. Това не е дънжън, е. Това не е... Да не, тук си имам остро спомена. Пък имам много изроди има. Или е гей парад за изроди, или има дънжън. И нещо стра... О! Кае! Аре, бе, щастник. Нещастник! Нещастници, сте всички!